5. Преди малко се включих на моя канал, като обясних за 5 принципа, които трябва да се запишете. Репоствайте това видео, харесвайте, лайквайте, защото смятам, че на всеки ще е необходимо. Когато един човек няма изградена връзка първо със себе си, той влиза във връзки, в които постоянно слуша фразите от рода на това: не ме занимавай със себе си, не ми давай акъл, това означава, че партньорът ви не желая да бъде с вас и че вие не сте в неговите приоритети. Особено ако се използва от мъж към жена, защото мъжът работи, живее по правила. Момичета, запомнете го това, живее по правила и съответно, ако в своите правила и приоритети не е сложил вас, то вие не сте му необходима. Така че просто излезете от тая връзка. Второ правило, много важно. Когато го помолите мъжа или жената